първия. Може би той се познати в Добра вечер, уважаеми зрители. Аз съм Борислав Борисов, а вие сте с седмичното предаване на телевизия Фанти Гей Говори Видин, по време на което гласът на Видин този път ще е на госпожа Анета Генчева. Добре, оставството на телевизия Фанти Гей, господаря Генчева. Благодаря. Госпожа Генчева е единствената дама сред 11-те общински кметове в региона, нали така? Да, да, точно така. Кметица на община Бойница. И по-късно ще стане за това. С нея ще си говорим за това какво се случва в една от най-малките общини, не само в България, ами в Европейския съюз, защото от 2007 година за лошо или за добро сме България членка на Европейския съюз. А и напоследък много от централните ведомства и централните медии с изненада установиха това, което много отдавна го знаем в нашия регион, че община Бойница е и най-бедната, оказа се, в Европейския съюз. Добре дошли още веднъж. Благодаря. Трудно ли, мъжка професия ли е длъжността общински кмет и как се справя една дама? С проблемите на една община, която, меко казано, дано не се обидете, но има само проблеми за разрешаване. По принцип е мъжка професия, така че на срещи, на които съм присъствала, на Сдружението на общините, преобладаваща част е мъжкото съсловие. Така че това е доста голямо предизвикателство за мен, но мисля, че една дама или жена може не по-лошо да се справя от един мъж кмет. Друг е въпрос е колко условно е това. Разделение. Кой е силният? Не, не, кой е силният и кой е слабият пол? Да. Това е друг въпрос на, на друга тема, може да се разисква. Значи, в повечето случаи жените сме доказали, че не по-лошо се справяме от мъжете, колкото и така нескромно да звучи. Аз си спомням един... не спомням се, ми просто срещал съм го и като текст, и като приказка, че особено по време на Втората световна война, която е най-близко до... най-близко като време в историята, историческо време, е спорно кои са проявили повече героизъм. Войниците, които са били на бойната линия, или жените, които са останали в тила и са отглеждали деца, поддържали се икономиката на, на воюващите държави и така нататък. Едно малко отклонение. А майка или мащеха е държавата за една община като Бойница, която централните, пък и не само централните български медии, а и чуждестранни определиха като най-бедната община в Европейския съюз. Не бих казала, че нито е мащеха, нито майка, но това, което ни научиха, е, че всяка община трябва сама да се справя с проблемите си. Така че в повечето случаи, когато се наложи да пристъпиме до държавата или да искаме помощ от държавата, много трудно е получаваме. И това е съвсем обяснимо, защото ние вече отдавна работиме в условията на криза. И не виждам как, когато държавата ни е в криза, ние ще чакаме помощ от нея, за да помогне на една община, каквато е Бойница или каквато и да е община. Така че, когато държавата реши да помогне, трябва, значи, причините да са много основателни и много трябва да сме убедителни, че действително даденото се нуждае от дадената помощ. За сега мога да кажа, че се справяме сами. Без да съм прибягвала до някаква съществена помощ или да съм искала от държавата,
защото на този етап аз не виждам и как ще получа такава помощ. Така че се опитвам с собствени сили, доколкото мога да се справям. И силната страна на община Бойница, това са проектите, които тя изпълнява. Вече друг е въпросът, какви трудности се срещат, но може би за това ще стане малко по-късно. Да, да. Да, да не избягваме времето. Да. Значи аз като и, задавайки ви този въпрос за майката и мащихата, така образно се изразих, аз имах нещо друго предвид. Да. Държавата, дали е майка или мащиха, то си личи от развитието, ако погледнем назад в годините. Аз преди половин час се сетих да извада от архивите си малко пожълтели, разкъсани официалните данни от официалните преброявани от 34-та до включително и до последното миналата година официални преброявани. И какво ми прави впечатление? Значи, на първо место населението във Видинска област от 46-та до 2011 година горе-долу са изчезнали 100 000 души. Значи, повтарям, да, почти 100 000 души ги няма в китния ни Видински регион. В същото време община Бойница е наброявала 10 037 души 34-та година, а сега в момента да погледна 1347, т.е. 10 000 души са изчезнали грубо от една област. И така и нататък по селата. Та, спомена ги тези цифри не заради друго, а заради това, че един регион се развива в рамките на една държава, ако има държавна политика. И понеже говорим сега не само за община Бойница, по принцип, според мен има пълно отсъствие на балансирана държавна политика по отношение на регионите, и то десетилетия наред. Значи говорим от 34-та. Пък след това идва една 44-та година, една промени, след това идва 89-та година промени. И това просто не се променя. И до ден днешен. За мен това е грешна политика, години наред водена към този регион. Говорим за така наречената Северо-Западна България, не само за област Видин. Така че това е грешна политика и в резултат на тази грешна политика, водена десетилетия наред, в момента ние плащаме. Това са обезлюдени села. Това са села с застаряващо население. Значи в моята община 70% от хората са в пенсионна възраст. Да. Училищата са ни почти без деца. И ако ги поддържаме, поддържаме ги изкуствено. Колко училища има в община Бойница? Има две училища. Това е, да, това е в село Раброво и в село Бойница. Но пак ви казвам, нещата се поддържат изкуствено, защото се надявам в близките години нещата да се променят за по-добро. Може би съм оптимист. Какво имате предвид? Ами, Се върнат част от хората? Възможно е, да. Възможно е да се върнат, при условие, че големия град вече не предлага работни места. Една малка община ги предлага, при условие, че се променят нещата за добро в дадена община. Да. Възможно е да се върнат. Значи, в моята община има млади семейства, които са се върнали. Аз винаги съм давала за пример детската градина в Бойница. Имало е моменти, които съм е крепяла с много малко деца. В момента техния брой се увеличава. Това означава, че млади семейства с малки деца са се върнали, което е добър показател. Иначе в общи линии от опозицията ме критикуваха, че държа детска градина с малко деца. Имало случаи, в които броя на децата е бил равен на броя на персонала. Умишлено не казвам цифри. Но в момента нещата се променят и се надявам за в бъдеще да се променят, но трудно ще стане. И може би съм от малкото оптимисти, които смятат, че нещо ще се промени за добро. Но резултатите и цифрите, когато говорят, ние няма какво да кажем друго, освен това, което цифрите показват. Така че грешна политика е при всички случаи. Има много грешки. Сега мисля, че няма смисъл да ги упоменаваме точно, но всяка една е водила след себе си последици.
това са миграцията на населението от малките села и то принудителната миграция към големите, миграцията към други държави, когато принудително са им отнемали имотите. Да не говорим, че това е, са били хората, които са мислили малко по-напредничаво и с малко по-други разбира. Активната част от населението. Да, да, и в резултат на тази грешна политика са тези резултати в момента, които виждаме. И особено е трудно за един кмет в едно малко населено място да работи, защото трябва да разрешава множество въпроси. Кмет в една голяма община ги няма тези проблеми, които ги има един кмет в малка община. Аз, например, имах проблеми с намиране на личен лекар в бойница. Хората останаха без личен лекар. Трябваше тогава да търся такъв. Обиколих, може би, 10 джипита, които практикуваха тази, бяха на свободна практика. Успях и намерих, но през този период от време хората идваха при мен и ми оставяха рецептурните книжки в кабинета, защото им минаваше срока за лекарствата, които им бяха жизнено необходими. Няма кой да им ги напише. И това е един кмет в голяма община, няма как да го има този проблем, защото там има много джипита. И ако един тук не го обслужи, друг ще намери така нататък. Значи, това прави още по-трудно, нали, длъжността кмет в една община, малка. В община като Бойница правило е, че поради липсата на по обясними причини на собствени приходи, издръжката на общината изцяло зависи от субсидията, да, държавната субсидия, да, нали така? Или огромна, да, част, над 90%. По-голяма част, да, да. За какво стигна и за какво не тази годишния бюджет? Вече сме към края, да, на годината. Да. Ами, аз малко преди да дойда тук в предаването, зададах този въпрос на финансиста на община Бойница. За какво няма да ни стигнат парите до края на 2012 година. Значи, разчетите сме ги направили. Тя каза, точно, нали, за какво няма да стигнат, мога да кажа декември месец, когато вече всички, да, неща сме ги изплатили, но в общи линии смея да твърдя, независимо от това, че имаме малко приходи, че бюджета ни е доста малък, значи нямаме задължения, което е много добре, нямаме неразплатени средства към различни фирми. Правило при нас... Извинявам се, че прекъсвам. Вие сте втори мандат. Да, втори мандат. Втори мандат. Да. Подсетихме това, че казахте, че нямате задължение, т.е. нито от предишния, нито от сегашния, първата година, от която изтече вече. Да, нямаме задължение, да, смея да го твърдя, нямаме към фирми. Обикновено правило е при нас, че има строга финансова дисциплина, защото знаем, че ако я нарушиме тази финансова дисциплина, няма как да се справиме, няма кой да ни помогне. Всеки разход го правиме много разумно и тогава, когато нещо можем да си го направиме сами, не прибягваме до услугите на фирми, или казваме предварително колко ще ви струва това и това, искаме това да направиме. Ако имаме пари, го поръчаме, ако не, приключваме до тук, съобразяваме се. Така че това като направило ни е предпазвало и не сме залитали да правиме неща, за които нямаме възможност да платиме. Просто не сме залитали. Така че в общи линии 2012 година ще приключим отново без задължения. Вече през 2013 какви ще бъдат нещата, трудно ми е сега да кажа. По-голяма част и от проектите, които ги реализирам, и то мащабните проекти, защото реализираме проекти с бюджет 3-4 пъти по-висок, отколкото е бюджета на цялата община. Да, да. И Което също е абсурдно. Да, абсурдно е, между другото, и много затруднява. Всеки един такъв проект поставя една община в рискова ситуация. И особено пък малка, в която и капацитета е ограничен. Добре, казахте, не можете да кажете за следващата година. Аз пък бих ви попитал така, не буди ли нотка на оптимизъм да бъде по-добър бюджет, защото пък следващата година предстоят два избори. Да. И тогава, значи, януари месец националния референдум за ядрената енергетика, да, в държавата, което не е толкова, няма да се води такава кампания, но пък за парламентарните избори ще има обещания
Значи аз не мисля, че това кой знае колко ще промени бюджета на общината. Не, изобщо не вярвам. Не го очаквате. Значи направихме една справка, искаха ни от областта. Искаха ни от областта, евентуално колко ще ни бъдат разходите за референдума. За сега само за референдума. Направихме някакви изчисления, но практиката ми показва, когато сме провеждали избори, че това, което ние го заявиме, да кажем една пета част от него ни го дават. Има някои случаи, в които разходите минава за сметка на общинския бюджет. Защото всички избори, това са разходи, няма защо да се заблуждаваме. Това са разходи за транспорт, разходи за да приемеш бюлетини, да ги разкараш, да подсигуриш тяхното съхранение и така нататък. Така че... А то предполагам, поради малкото хора, които живеят в определени села, някои села... секция. По една секция всичките, има. Да, всичките села имат секции. Има, във всички села има секции, така че няма село без секция. Но така иначе това са си разходи и част от тях ги поема държавата, превеждат ни целево някакви средства, но има и част, които остават за сметка на бюджета на общината. Няма как да стане. Години наред така е било. Добре, сега вече идваме до проектите. Ясно, че са малко пари в общинския бюджет, в годишните общински бюджети. Да не говорим за капиталови разходи, защото, нали? За капиталовите разходи мога да кажа следното. Значи те непрекъснато ни ги намаляват от година на година. Да, много са малки. За уважаемите зрители, че капиталовите разходи, това са средствата, които се отделят, са заделени за ремонти на пътища, на инфраструктура. За различни ремонтни дейности. За различни ремонти, ремонтно-строителни дейности. Да, и отделно ги отчитаме, но всяка община знае през годината с колко капиталови разходи разполага и де-факто в тази сума се улага. За община Бойница те са 33 000 лева. Планирате поименния списък? Да, приема се от Общинския съвет и се знае предварително. Ние още с бюджета за 2013 знаеме с какви средства ще разполагаме и вече с решение на Общинския съвет те се разходват тези пари, но намаляват непрекъснато, със всяка година намаляват. Това е страшно, страшно малко пари за нещата, които са необходими да се извършат като ремонт. И излязах с едно предложение, имахме една среща при господин областния управител, да увеличат капиталовите разходи на общините, защото по този начин тогава по-голяма част от фирмите ще могат да стигнат до тях. Защото на централно ниво се разпределят много големи суми, но да кажем това са за големи инфраструктурни обекти, а общините са тези, които се явяват проводници и в условия на криза до тези финансови ресурси на общините ще могат да стигнат по-голяма част от малките фирми. И освен това самата община ще може да контролира която е на мястото, защото когато държавата заобикаля общините за отпускайки средства за ремонт на едно или на друго место, по някой път се получават неудачи, какъвто, например, е Видинския надлез. Значи не бих могла да коментирам за него, защото не съм запозната. Аз го коментирам. Да. Значи в едно минало време, преди 4 години, общината проведе обществената процедура, възложи изпълнението на за 3 милиона ремонта на надлеза, говоря за преди 4-5 години. Да. Човека си прибра парите, авансово отпуснати, замина си и 4 години държавата не може да го осъди, да го принуди да... В резултат на което надлезе в трагично състояние на Видин. Това е в една скоба. Да, но не бих могла да коментирам, не ги знам нещата. Да. Понякога попадаме на некоректни изпълнители. Самата аз съм жертва на такъв некоректен изпълнител. Наложи се да прекратиме договора. Неудобството е друго, че ние губиме време от цялата работа. В момента трябва да проведа отново обществена поръчка. Това е въпрос за... За читалището и защитеното жилище в Бойница, въпреки че бяха се явили на конкурса 22 фирми и беше избрана фирмата с ЗОП, самия той трябваше по оферта за около месец, 30 дена да свърши работа. Минаха много по 30 дена. Оказа се, че няма нито финансов ресурс, нито разбира за какво става въпрос. Умишлено няма да спомена името на фирмата, но в момента сме прекратили договори и чакам разрешение от Държавен фонд земеделие, за да ми кажат следващите правила. Аз съм задала писмен въпрос, чакам отговор, да евентуално да проведеме нова процедура и да избереме нова фирма. Но в момента мъдразни факта, че нещо, което е спечелено като проект, ние губиме време то да се реализира само заради това, че дадена фирма е некоректна.
просто няма финансов ресурс. По документи те доказват велики неща, когато тръгнат да изпълняват даден обект, вече не знаят какво правят. Смея да цитирам самия изпълнител, иск от мен Керемиди. След това и аз му бях дала там, защото по проект беха предвидени при покриване с стари, а не нови. Аз му дадах, след което получавам ново писмо. Оказва се, че той не искал керемиди и акапаци. Ами да ми извинява, какъв строител е той, който не знае между керемиди и капак и тръгнал да изпълнява обекти за 1000 лева. Значи това за мен е някакъв уникум на строител, но както и ще е, винаги ме дразна тези неща. И за съжаление ние сме потърпевши от цялата история. Добре, лесен ли е... Колко средства в годините назад са привлечени, освоени по спечелени проекти? И за какво, са похарчени парите от отпуснатите пари? Значи основно община Бойница е печелила проекти към Държавен фонд земеделие. Там обикновено ние сме селска община и там можем да кандидатстваме. Така че точно с такива средства ремонтирахме пътя Бойница Хайдук Чешма. Това е четвъртокласен път, все още не е приет, държа да подчертая. Появиха се пукнатини, дефекти, трябва изпълнителът да ги отстрани, едва тогава ще се пристъпи до приемане на обекта. За читалището и защитеното жилище също, това беше проект на стойност около 4 милиона и 200 хиляди, но вече след ЗОПа, който проведахме, тази сума намаля, около 3 милиона и нещо е вече. Имаме асфалтиране на улици Бойница и Раброво. Това е друг проект по друга мярка, 322. Проекта беше за 1 милион 800 хиляди. След процедура по ЗОП той е вече 1 милион 100 хиляди. Чакам в момента анекс с фонда, защото такива са правилата, за да почне строителството. Като в Раброво, по-голяма част от инвестицията ще бъде в Раброво. Там тротуари на около 5 км тротуари ще са подменати и едновременно с това ще се асфалтират главните улици, които са в момента в лошо състояние. Надявам се скоро време да получа анекс от фонда, за да имаме карт-бланш да действаме, но вече минаваме и при зимни условия идваме, така че пътища не се правят. Ще трябва да се изчакаме да пролетта. Да, имам и един проект за залесяване, при който също доста трудно го, ако мога така да се изразя, го бутаме, защото възникнаха проблеми там, материята не ни е много позната, наложи се, проведахме процедура, наложи се поради там формалности да я прекратиме. Значи формалностите са грешки в технологичните планове, които трябваше да ги преработиме и сега отново вече ми е съгласуван списъка с планираните обществени поръчки. И чакам, едно запитване съм направила до фонда и след отговор от него можем вече да пуснем съответната процедура. Така че на този етап от тук идват, нали, по-големите средства. Работиме много добре и успешно с Министерството на труда и социалната политика. Там изпълняваме проекти по оперативна програма развитие на човешките ресурси. Това не е без значение, защото подсигуряваме работни места за община Бойница. Сега на 19-ти ми предстои сключване на договор на нов такъв проект за звена към домашните социални патронажи. Ние сме една от 4-те общини в област Видин, които имаме спечелен такъв проект. Така че успешно работиме с тях. Благодарение на проекти успяхме да подменихме външната, вътрешната водопроводна мрежа. Много неща свърших за тези. Аз говоря общо за тези 5 години, в които съм кмет и от предишния мандат. И най-радостното е, което, нали, се случва в община Бойница, бих искала да го споделя, това е, че вече започна ремонта на третокласния път Кула, Бойница, Бориловец. Той беше в трагично състояние. Много, много зле. В момента са наети 10 лица от община Бойница, които работят към съответната фирма. Така че това е много радостно и вече община Бойница става достъпна за света, както обичам да се изразявам аз. Да, да. Може би тук до пролета, в най-лошия случай юни месец, този път ще бъде вече и факт, реалност. Работят в момента хората, но чистят храсти и в населеното място махат тротуари и бордюри. Също това нещо ще се случи в село Шишинци, което е в моята община. Той беше 28 км. Значи този път, който го ремонтират, има проект и е подсигурено финансиране 18 км. Да, иначе има участък от него, продължение от него, за който все още няма и проект. И от тук нататък вече ролята на кмета е да намери и да убеди
управляващия орган, че трябва да се възложи проектиране, защото то не е в моите правомощия. Аз тук мога само да моля и да искам. И се надявам, нали, да успеем през тази година да възложат и проектиране, защото други участък е още по-трагичен. Там има на 2-3 места свлачища. Храстите до такава степен са стигнали и са израснали в пътя, че две коли не могат да превзели се разминат. Се да, да, за съжаление, да. Лесен ли е достъп на една община с капацитета на бойности до парите по европейските програми и фондове? Значи, имам предвид това, че по някой път е необходимо и съфинансиране, участие в съфинансирането на проекти. Ами, трудно е общо взето. Има проблеми с Държавен фонд земеделие, но един по един проблемите вече ги разрешиха. Значи има авансово плащане, което на 50%, и когато започне даден проект, те го превеждат на общините. Имаше проблеми с ДДС-то върху за самия проект. В момента и той е разрешен. След това за окончателното плащане ни подсигуряват безлихвен кредит от бюджета, така че мащабни проекти без да помогне държавата няма как да стане. Да, но имаше ги като проблеми. И в момента за междинното плащане също има проблем, защото трябва общината да ги има средствата, да се разплати и да чака от фонда да ги върнат. Да ги върнат, но няма как една община като Бойница да има 1 400 000, например, за да се разплати с изпълнителя и да чака 5-6 месеца да ги върне. Трябва кредит. Но за съжаление за кредити не можем да кандидатстваме. Много са ни малко приходите. Не виждам коя банка ще се съгласи да кредитира малко община. Тоест не можете да предложите обезпечение? Не мога да... Правихме опити с ФЛАГ. Това е организация, която подпомага и да отпуска ниско лихвени кредити за общините, но там ни отказаха също. Така че в момента много е трудно. А ако трябва съфинансиране, ние предварително знаем там, където е необходимо по-голяма сума, и това просто ни кара да се отказваме от съответното кандидатстване. Няма как да ги подсигуриме. По-рано към Красива България изпълнявахме проекти, но пак така те се отпуснаха от Министерството на финансите, минаваха през общината, ние просто ни ги отпускаха. Докато в момента няма как с... Но и ние се съобразяваме с правилата. Такива каквито са правилата, играеме според тях. Няма как да... Как да бъде по друг начин. Освен това, с изпълнението на тези проекти от еврофондовете, това ни научи много да бъдем дисциплинирани, защото там всяка грешка се наказва финансово. И ако ти не си дисциплиниран, ако не изпълняваш техните условия, няма как да излезеш от цялата ситуация без да плащаш. А българина, като плаща, вече му бъркат в джоба, той се учи на дисциплина, така че това има много добър така, ефект, ако мога така да се изразя, дисциплиниращ. Но друг е проблема, че в момента се пишат правилата и когато кандидатстваме, ние кандидатстваме по едни правила. А когато вече тръгнеш да изпълняваш проекта, правилата са съвсем други и това води до много такива затруднения. И понякога се налага такива финансови корекции, не че не си свършил работата, а просто защото вече правилата са други, са променени. Да, и това е много трудно, значи всички кметове си патят от това. Няма кмет, който да не знае какво е финансова корекция и да не е настрахвал. И така. Та е най-голямата беда тук в региона, мисля, че е в община Брегово. За канализацията говорих с кмета и с секретаря наскоро. Мисля, че са 3 милиона назад и фирмата, която е изпълнена по проект всичко, водопровода е прият, работи в експлоатация, но няма пари. Фонд за медели не ги е превел и е нещо страшно. Става сложно. Тогава не го пожелавам на никой кмет. Влизаме в едни процедури на дълги съдебни спорове. И общината сега в момента е осъдена без вина виновна. Да, горе-долу така се получава. Значи доста общини са си изпатили от това нещо. Така че никой не е застрахован, между другото. Имаше една идея да се създаде такъв фонд. Томислав Дончев имаше такава идея да се създаде фонд, който да поема финансовите корекции, макар и не целите, но част от тях точно за такива общини. Но тази идея остана така във времето.
не се реализира, а ние бяхме съгласни, значи тази идея се обсъждаше на Националното сдружение на общините и тогава се говореше за това нещо, но така и не се намериха средства да се открие такъв фонд, иначе това би улеснило много общините при изпълнението на такива проекти, защото в повечето случаи тръгваш да изпълняваш проект и искаш да се случи нещо. Значи ако ги имам собствените приходи, аз няма да тръгна да кандидатствам, но като ги нямам, аз тръгвам да кандидатствам с проекти. От тук нататък, като ти наложат една финансова корекция, се чудиш след това как да излезеш от ситуацията и какво да правиш. Така че са сложни нещата. Особено сега са много сложни. А що се отнася дали имаме капацитет за проектите, да, защото това имате, беше и въпрос. Да, имате ли административен значи, капацитет? Измислили са го и то не ние, така наречените консултанти. Но аз съм попадала на различни видове. Да. Значи по самия проект, по всеки европроект се отпускат средства за консултанти. А там рисковете да попаднете на измамници? Да, има такива рискове. Имала съм на хора, които консултанти, които действително са коректни, разбират си от работата или има една друга дума, професионалисти. Можеш да разчиташ на тях, но съм попаднала и в другата крайност. Значи много бързо един кмет може да се ориентира на какъв е, дори първото впечатление да е лъжовно. Досещам се, какво ще ми кажете. Второто или третата среща вече ви е ясна с на какъв човек сте попадали. Имало случаи, в които тръгваме с консултанти, ще разработват проект, след това се е налагало да си го довършим ние, а вече от тук нататък сме да твърдя, че малко или много сме понатрупали опит, така че с малка помощ можем да се справим и сами. Друг е въпросът, че цялата работа попада на определен кръг от хора, които действително има такива умения, малко са, но има. Така че зависи кой на какви консултанти попадне. Някой просто... Един името им е само консултант. От важните тестове да разпознаете дали един консултант или фирма консултантска да ще ви свърши работата. Нали това разликата? Едните искат авансово плащане, другите приемат тогава, когато са си свършили работата. Проектът бъде одобрен и бъде финансиран. Ами, вижте сега, никога пари не давам предварително. Значи трябва да се свърши работа. И който иска да си свърши работата, трябва едва тогава да получава пари. Да. Освен това, слагаме едно условие. Ако средствата бъдат признати от фонд. Иначе няма да получат пари. Но как ги разпознаваме, когато работейки нали, по различни проекти, има специфична материя. Когато му зададеш такъв специфичен въпрос от дадена специфична материя, той се чуди какво да ти кажем и той изобщо не е никакъв консултант, а чул нещо и решил да става консултант. Така че в някой случай, като дойде при мен да говори, му задам такъв някакъв специфичен въпрос, от който на мен ми става ясно от отговора му, той що за консултант е. И вече с времето се научих тези консултанти да ги отпращам, в такъв смисъл да не ми губят времето, защото без това го нямам. И така, аз мисля, че и другите кметове вече са наясно с ситуацията. Може първата година и да успее някой да те излъже, но след това вече просто ти ги разбираш само от половин дума, дето се казва. Но в същото време не сте застрахована на 100% от рисковете. Значи пари не давам предварително. Не говоря за консултантите. А за кое? По принцип за контрагентите, с които работи общината, в случая одея, където казахте, да, за строителната фирма, да, която спечелила обществената поръчка. Да. Ами, какво да ви кажа? Шефа и не различава кермиди от капаци. Да, така е, за съжаление така. Значи, дано и да ме чуе този човек, той да не е от нашата област, но за да не може той да различи кермиди от капаци, значи тук има така наречена закон за обществените поръчки. Кмета да там не се намесва. Той има комисия. Комисията, той изпълнява закон. Да. Комисията преценява по документи как са нещата, защото надали комисията е задала на съответния хикс, игрек или зет въпроса, ти различаваш и керамида от капак. На никакъв случай този въпрос го няма. Не е критерий. И не е критерий, да. Но има така наречения закон. Значи специално за закона за обществените поръчки, аз съм на такова мнение, че много по-успешно биха се изпълнявали обекти, ако го нямаше този закон. Защото когато отидеш ти при един заболекар, примерно давам, и знаеш, че той добре ти е направил зъба, следващия път е нормално ти да отидеш пак при същия заболекар. Ами той в строителните фирми е същото. Значи аз, ако един човек ми е направил добре покрива, следващия път ще отида пак при него, а няма да отида да попадна на случайен, който не различава керамида от капак. Разбрех. Значи, нека да ме разберат правилно и зрителите, и управляващите, разбрех. Но това е много, много логично.
но пък това строител по действащите сега правила по закона за обществените поръчки, ако не може да докаже примерно обем, каквито да. Оправните... Значи те ги доказват обемите. Как го правят, не знам, но ги доказват. Не, мисълта ми е оправните измамници да. По документи блестят отгоре до долу, да, пък да, иначе да. Така. Ами така е. За съжаление. Аз учудих, признавам и изненадам приятно от това, че наистина има неща, които се случват в една малка община. Малка община и дето викат най-бедната. Обижда ли ви това? Не, изобщо не ме обижда. А какво конкретно общината би могла да предложи на инвеститори? Така е модерно да се наричам външни инвеститори. Външни имам предвид извън общината, от региона, от страната, защо не и чужди. И защо китайската държавна аграрна фирма, която най-е там 200 на хиляди декара земя, имаше огромни планове. И си замин. 10 милиона първоначално развитие растениевъдство, след това животновъдство допълнително. И за една година си замина, не издържа. Ами, специално ще почна от китайците. Да. Те дойдоха с намеренията и по документи получиха 20 хиляди декара земя, но говоря по документи, а реално обработвах около 10 хиляди, защото земята по документи има, но 20 години не е обработвана и тя се е самозалесила. Така че те нямаше как да обработват 20 хиляди, а за тези 20 хиляди те плащаха наем. Това беше едната грешка, след това наеха фирма външна, която да обработва земята, не си купиха трактори, там и необходимата техника, мисля, че и по-ефтина би им излязло. Може би за в момента биха инвестирали повече, но след това тази техника щяха да използват многократно. И от тук възникнаха, може би, проблемите. Община Бойница не им е давала земя. Една част е на частна фирма, другата на Държавен поземлен фонд. Не съм влизала в пряки контакти с тях. Бях така външен наблюдател. Засяха главно Царевица. Действително намеренията им беха да останат дълго време. Но след това се изнесаха от община Бойница, прибраха Царевицата и се изнесаха. В момента фирмата, която им е отдала земята, продължава да си обработва. Това, от което аз лично съм доволна, ще го споделя. Значи, те хвърлиха страшно много изкуствена тор. Цялата земя побеля. Така че аз съм доволна, че те си тръгнаха, защото щяха да отровят земята в Бойница. Значи, страшно много тор. Те внесаха тор от Китай, доколкото знам. Тя беше в наливно състояние, значи там като се движихме покрай пътя, всичко беше побеляло. Много тор хвърлиха. Така че, защо не ги задържахме? Аз си мисля, че само заради това, че ние не обработваха толкова земя, колкото бяха получили договор. Платиха повече, обработваха по-малко. И може би това е една от основните причини. Не съм, пак казвам, не съм контактувала с тях пряко, така че не мога да кажа нищо повече за това. Но специално, че си тръгнаха... Но иначе бяха разбрани като хора. Там, където създадаха проблеми, влизахме в контакти, опитвахме се да разрешиме проблеми. Не ни създаваха. В интерес на истината, те двама или трима там имаше, които знаеха български, контактувахме с тях. Имаше моменти, в които бяха разорали частни земи по простата причина, че са им казали тук орете там на фирмата. Те не са знаели, че там вече е засята пшеница или нещо друго. Възстановиха щетите на хората, успяхме, тапарирахме нещата, така че общо взето нямахме проблеми с тях, но може би за в бъдеще, ако бяха останали, наистина щяха да натровят земята с това огромно количество тор, която хвърлиха, и то само първата година. Да се върнем на първата част на въпроса. Сега, какво може да предложи отделно от това, което стана въпрос за Китай? Какво може да предложи? Какво може да предизвика интерес към община Бойница? Ми... Освен земята... Аз не виждам нещо друго. Значи интерес предизвикат на територията на община Бойница. Има фотоволтици. Около... с мощност 3,6 мегавата, 92 декара. Беше подготвен проект и за втори
такъв парк, обаче той не се състоя. Но това кой знае какво за община Бойница няма като принос. Аз точно това ще ги да попитам. Няма принос. Примерно една фирма ще дойде в Бойница, ще построи някакъв завод или не знам какво. Значи специално за фотоволтиците няма нищо, нито за хората от общината. Има и на територията на село Раброво такъв фотоволтичен парк. Но нито наймат работници от населеното място, нито това е влиза нещо в приходи. Не, абсолютно нищо. Единствено разчистиха, защото това бяха бивши стопански дворове и те бяха в раздруха. Единствено изчистиха всичко и сега поне има привлекателен вид, все пак е по-друго, отколкото да гледаш развалини, все едно, че е минала Втората световна война от тук, с бомбардировки и така нататък. Друго, което би могло да се случи, това е пак свързано с преработката на енергия, само че от вече така наречените вятърни турбини. Това, понеже има в момента една мачта поставена, която прави изследвания, и има такива намерения, ако плътността и силата на вятъра е подходяща, около 40 такива вятърни турбини да бъдат построени, понеже това ще бъде на територията на общинска земя, евентуално имаме такъв предварителен договор сключен, минали през решение на Общинския съвет, общинските съветници са съгласни. Би могло вече някаква така по-значителна инвестиция да влезе в община Бойница, като наем, нали, защото те ще ползват такава общинска земя. Но това е вече в бъдеще, защото в момента все още е на етап проучване. Друг е въпроса. Значи, има различни мнения, но специално трябва да се направи пълно проучване от РИОСВ Монтана, дали това действително е безопасно за хората и едва тогава да се пристъпи към монтирането. Ето е далече от населено място. Значи, за съжаление, мачата там, където е поставена, едната за... Тя е много близо до селото, не, може би на километър. От първите къщи. От първите къщи говоря, да. Но вече от тук нататък не са уточнени още терените, къде ще бъдат поставени другите мачти. Но пак казвам, предварителният договор е до 40 мачти, евентуално да бъдат поставени, ако условията са благоприятни, и аз все още не знам къде ще бъдат те. Но минаваха да изследват, например, за прилепите, това как ще се отрази, за различните птици и така нататък, за миграцията. То се задължително се преминава през ОВОС. Абсолютно, да. Така че вече от тук нататък, ако това действително е безопасно и безвредно, както и за населението, може да се построят. Но от тук може би биха дошли някакви приходи за общината. Иначе в близко време, освен земеделие, нищо друго не виждам. Доброто е това, че интересът към земята е голям. Има навлезли различни фирми земеделски, които обработват земята. Защото по-рано в Бойница, говоря Бойница, но имам предвид община Бойница, имаше много пустеещи земи. Да. Това като явление вече го няма и има интерес към земята, вдига се цената на земята. Тук обаче възниква другия проблем, който бих искала да го споделя. Това е с така наречените бели петна. Има един закон, според който всеки, който собственик на земя иска да я обработва, до определен срок трябва да я заяви в служба земеделие и гори, общинска служба земеделие и гори, Бойница. Или там по съответната служба в дадената община. Но повечето от населението миналата година не знаеше за това и те се явиха, независимо от това, че те си обработват, се явиха като така наречените бели петна. След това при едно служебно разпределение на земята, тези бели петна бяха дадени на фирми. И те са длъжни вече да платят чрез общината на декар земя, например, за всяко землище е различно, пуска с заповед, според която за Бойница беше 14 лева на декар бяло петно. Но как се действа? До юли месец фирмите трябваше да има, да кажем, дадена фирма 100 декара бели петна. За 100 декара по 14 лева трябваше да преведат това по извън бюджетна сметка на общината. Ние задължително си изкарахме такава извън бюджетна сметка и там събираме тези пари. И вече когато лицето идва в Бойница, има такива бели петна, идва с скицата, с удостоверение за наследници, ако не е собственик, с банкова сметка, ние правиме проверка и казваме, даденото лице има 10 декара такива бели петна, която обработва фирмата Хикс, да кажем, няма да упоменавам фирми. И ние сме дължи на това лице да преведеме по сметката 150 лева. Така. Значи по-голяма част от фирмите си платиха и ние можем с хората да се разплащаме. Давностният период е 3 години. Но
За съжаление, една от фирмите не преведе абсолютно нищо на хората, които имат такива бели петна, а тя е с най-голямо задължение за община Бойница, 225 000, грубо казано, трябваше да преведе по тази извънбюджетна сметка, защото и те обработват най-много такива бели петна. Те не ги преведаха и сега населението е застаряващо, писаха жалби, писаха и до прокурора и съвета беше да си ги търсят по частен ред, съдебен ред. При условие, че той има 4 декара или има 10 декара или дори 15 декара и трябва да вземе 150 или 200 лева, на него съдебните му разноски ще бъдат много повече, отколкото ще получи. Ползат. И понеже хората са... Ако евентуално ги получи. Да, ако ги получи, понеже хората са бедни, с ниски пенсиите, де-факто не могат да го правят това нещо и в един прекрасен момент се установи, че от цялата история дадената фирма се облагодетелства. И според мен трябва да се промени закона, за да може да бъдат защитени максимално е тези хорица, които имат по 2, по 10 или по 15 декара земя. Защото в интерес на истината тези пари, ако ги вземат с тях, ще си купят дърва и неща, които са им необходими от първа необходимост. Така че според мен държавата в случай трябва да се намеси и да защити интересите на... да промени закона така, че да защити интересите на обикновения човек. Добре, надявам се, подсещате нещо да ви попитам. Значи Бойница е една от граничните общини, която на времето 19-та година засяга Нойския договор, новата граница, откъсването на села, през средата, оставането и на сръбска територия. И наследниците на онези хора, на онези българи, които живеят сега в момента в сръбска територия, в Сърбия, част от тях имат наследствени земи от сам границата, в община Бойница. Разреши ли се този проблем? Това не е, знам, че не е в приоргативите на общината, а на поземлените комисии и държавна политика и въпросът е доста сложен. Да. Разреши ли се този не, проблем? За съжаление, аз поне не има знам. Ли такива хора? Има такива хора, идвали са до мен. Те са вече, за съжаление, сръбски граждани, но земята им е останала, под документи земята им е останала в България, имат документи за тази земя. Това са така наречените двувластни земи, доколкото знам аз. Но и още нещо, значи все още мисля, че не е разрешен проблема на тези хора. За каква площ става? Трудно ми е да кажа, защото при мен малко хора са стигали. Малко. Може би в служба земеделие и гори и Бойница ще имат по-голяма информация. При мен вече, след като ние им е разрешен проблем оттам, са идвали до мен, но аз също не мога да им разреша проблема, защото това не е в моите правомощия. Но има такива хора, земята им е в България, а те са собствениците, така че за сега не знам да им е разрешен проблема. А и не знам дали се прави нещо в тази насока. Просто не знам. Едно време много се шумеше за това. Обаче от няколко години просто не съм срещал никаква информация. При 2-3 години при мен дойдоха такива хора, но не мога да ви кажа. Не им разрешихме проблема. Тръгнаха си. И чи са тези земи сега? Значи, тези земи в момента... Попадат в тия бели полета. Най-вероятно. Най-вероятно. Обработват са, но и да не забравяме, че това са и земи на границата. Те най-вероятно са самозависили вече. Да. Безработицата. Безработицата. Е най-сериозният бич за общини от категорията на Бойница. Той Бойница не е имало кой знае каква е икономика преди, но и това, което е било като промкомбинат, като цехчета. Да. Е напълно разрушено през последните 20 години. Как общината използва инструментите по различните програми за време на заетост? И достатъчно ли са те за туширане на по-голяма част от проблемите? За съжаление, основен работодател в общината е кмет. Пак, защото основните работни това места... Това не е похвално. Аз затова казвам за съжаление кмета, защото обикновено хората разчитат на кмета за работа. И ние се опитваме по някакъв начин да разрешим тези проблеми. Смея да твърдя, че работиме по много проекти.
Само и само. Това е едно много огромно натоварване за всички, за цялата администрация. Но когато хората дойдат и казват, аз няма какво да работя или дай ми работа, кмет е този, който трябва да му подсигури работа. Работиме по различни програми, развитие, подкрепа за заетост, ново начало. Имам подаден проект. В момента на 19-ти ми предстои сключване на договор за звена към домашните социални патронажи, 20 работни места. Освен това, разкрих един център за настаняване от семейен тип в Бойница. Това са 13 работни места. В Бориловец направих преустройство на дома в два центъра за настаняване отново от семейен тип. Значи, предимството е това, преди имаше дом, но при него персонала беше по-малко, отколкото в момента в центровете. А тук изпълнявате критериите. Аз по този въпрос говорих с директор на регионалната социална служба Венци Пасков и той така обясни този процес на деинституализация и за закриването и разкриване на бившия социален дом и разкриването на тези центрове. И че там критериите са изпълняват и критериите са доста завишени по отношение на наемането на персонал, съобразно броя на нуждаещите се. Да. Значи, по различен начин стои организацията, да кажем, в един дом от това в, и в един център за настаняване от семейен тип. Искам да ви кажа и сме и го твърдя съвсем отговорно. Аз от 99-та година се занимавам с социални услуги. Преди това бях директор на дирекция социално подпомагане. Социалните услуги са били към мен. Знам за какво става въпрос. Значи, качеството на живот корено са промени, то за по-добро, когато се разкрие един център такъв за настаняване от семейен тип. Първо се вдига стандарта на издръжка, след това се увеличава лицата, които са заети и обгрижват тези хора с увреждания. Така че съвсем отговорно твърда, че се увеличава, т.е. са промени отношението на самия персонал към хората. Така че аз отначало бях настроена така скептично. И аз също към тези центри. Значи в такъв смисъл, не скептично. Аз бях убедена, че това има своите предимства, но по-скоро бях настроена така хората как ще го възприемат. Защото в Бойница аз преустроих втория етаж на един блок в център за настаняване от семейен тип. А това е на центъра на селото и чувах различни приказки от една от друга страна, бе тази вика докарала тези вика тук в центъра и не знам. Но с течение на времето хората се убедиха, че това са хора като нас, това са хора с психични разстройства, приемат ги много положително, те са много позитивни, а самите домуващи. Имаше съвместни акции между община Бойница, администрацията и хората настанени в центъра. Например, на 12 май да изчистим България за един ден. Това го правехме заедно. След това те дълго време питаха, ние няма ли да работиме пак заедно. Значи хората от селото свикнаха да ги виждат в барчето, че си купуват кафе. Те са на свободен режим. Абсолютно. Чувстват се много добре в условия съвсем нормални. Различно това, за абсолютно. Да се ограда. Няма ограда. И някъде далеч от погледите на хората. Няма ограда. Движат се спокойно, където искат ходят. Имат си, редовно се хранят, хигиени навици придобиват и така нататък. Значи нещата корено се промениха, така че това е много, много положително. Когато 2000-та година вече идваха при мен от различни организации и ми разказваха за тези неща, ние работихме по един проект за човешко достоинство с една австрийска фондация и те ми разказваха за тези неща. Мен ми се струваше малко далечно и казвам би, ние това няма да го направим. Обаче с течение на годините, значи искам да ви кажа, че това е упорит труд за много време и просто ние ги постигаме крачка по крачка нещата и в момента сме да твърда, че предлагаме едни качествени услуги. Но това е може би друга тема, аз малко се отклоних, но специално в... Не, напротив, интересно е това, защото масово се закриват тези социални домове. Аз като говорих с Венци Пасков, господин Пасков, единственото така по-голямо това е останало в Куделин. Да. Този огромен
той мисля, че е един от най-големите в държавата, той даже това го спомена, и най-проблемните. Но това от една страна за осигурява заетост на хората, на персонал, а от друга страна пък и тези хора, които са в неравностойно, меко казано, положение, намират едно един по, осигуряем се един по-добри условия на живот. Значи да, така е. За мен трябва домовете да бъдат закрити. Защото... А къде беше? Бориловец. Капацитета му беше 60 човека. В момента ние сме ги раздробили на центрове. Правейки център, веднага се променя и начина на живот, защото там изискванията са в една стая да бъдат двама човека, сам или двама човека. Всеки има телевизор, има самостоятелен санитарен възел. По съвсем други са, да. Нещата са устроени, защото в един дом там всичко е общо. Имало случаи, в които 10 човека живеят в една стая. Няма как да предлагаш качествена услуга. Всеки си има лично пространство от домуващите. Така че те добре се чувстват. Остана вече въпрос за двата пътя. Стартирал ли е тук преди 10 дни ремонт на пътя, на тази пътна отсечка? Иново, Градец, Шишенци, Бойница, Кула, нали? Да, нали, да, така? Точно така. Това е път 321. Какво означава той? Тогава при церемонията, когато бяха дошли от АПИ, Агенция пътна инфраструктура, казаха, че 40 години ли? Те казаха 30, но моето мнение е, че 40. Аз съм... Какво означава той, този път, тази пътна отсечка за хората от това? Тази пътна отсечка означава бързо и лесно придвижване. Защото в момента... Каквото до си от години, от години гори, няма. И всеки, който дойде, първо псува себе си, че е тръгнал по този път, а след това кмета смея да твърда, че не си е свършил работата. Иди, казвай, че този път е третокласен, а другия четвъртокласен. И че е републиканска пътна мрежа. Значи няма такова нещо. Кметът е виновен за всичко. Разбира се. Така че в момента наистина съм доволна, че ще имаме нормално придвижване между Бориловец, Шишенци, Бойница и Кула. И това, което за един час движехме, сега за 10 минути можеш да стигнеш от едно населено място до друго. Надявам се. В момента е започнал ремонта. Аз специално като кмет ще съдействам по всякакъв начин. Каквото искат от мен, нали, да помагам. Но и само това да бъде факт и реално. Защото, и да стане. Да, защото и тогава казах, този път струваше живота на някои хора. Линейките се придвижваха с голямо закъснение. Аз не знам някой от присъстващите там дали вникна в тези думи, но аз не преувеличавам. Това е самата истина. Не вярвам. Те не смеят, не могат да си представят за какво става тези, въпрос. Тези, които тропат по жълтите павета... Трудно биха си представили. Представили пътя, този път в Бойница. Да. То има и от управляващите, за съжаление, във Видин, не именно, са си направили именно, труда във Видин да дойдат, защото аз когато алармирам, всеки гад бе тая си говори, обаче е хубаво да се дойде да се види, защото когато се види дадения проблем, вече съответният човек се ангажира да помага. А и предправихме на зимата, миналата зима, ние само четяхме по, и слушахме по медиите как са затрупани пътищата от преспите, но сме го гледали по телевизията на топло, а не на място, там, дето бяха откъснати с дни и седмици села в Бойнишка, Кулска, община и така нататък. А как според вас ще се решат ли проблемите за неудачите по неудачите на другия път, който беше ремонтиран на този четвъртокласен. Ами, надявам се, аз изпратих официално писмо до фирмата, че трябва да оправят пукнатините, защото сега, влизайки в условията на зима, когато завали... Да, то ще и, се разруши. Да, то ще се разруши. Така че съм изпратил официално писмо и те са задължени. А има ли гаранционен срок? Значи, той започва да тече след като бъде прият обекта. В момента не е прият. Не е прият. Има 5 години гаранция, те ще си го оправят, ще си го ремонтират, но за мен е необяснимо. Не знам каква е причината. Аз съм ги питала, те казват лошо проектиране. Ако питам проектанта, той казва лошо изпълнение. Сега да докараш пари до на някой, да му дадеш, да ти свърши дадената работа и той да не го свърши като хората ми, то е престъпление. Сега да ме извиняват, ама е така.
Така че те трябва да си свършат работата. Да съберат проектанта и изпълнителите, значи, и да се разберат. А и преди да се започне ремонтирането, всеки строител имал достъп до проекта. Да е казал, това не е качество. Да е абсолютно. Това, аз не съм проектант, не съм строител. Но има проект, да са дошли, да са казали, това не е така, трябва да са променили нещо. А тръгваш да го изпълняваш и сега вече след като нещата са на лице, казват проектанта виновен. Възможно и така да е, не казвам, но да го оправят. Аз в край на краищата плащам. Един малко деликатен проблем. Бойните се прочува в централните медии с едно друго нещо. Конфликтът между екипа на общинския кмет ваше лице и кмета на Раворо, който е единствен избираем кмет, нали така? Да, в, да. В общината. Да. Има ли такъв конфликт? Вярно ли е за това, което го съобщих от полицията в официалния информационен бюлетин, че лицето Въча. Как вече Въча? Да. Но не еди колко си годините, така как да, 56 години. 56 години откраднал автобусната спирка, която е общинска собственост. Да, така е. Значи трудно се работи с този кмет. По простата причина, че аз работя, а смея да твърда, че в 8:30-9 мине през кметството и цял ден го няма. Добре, ама как да работиш с такъв човек, който не можеш да го откриеш? Преди години, когато още първия мандат в началото, закупих GSM-и, с които в групата можем да си говорим без пари. Дадах му такъв GSM. Той обаче на третия месец го върна. По простата причина, че на него не е ми удобно, когато го търсиш, той да си вдига телефона. По-удобно ме е той да е в неизвестност. И от тук нататък ни почнаха конфликтите. А в всяко населено място, колкото и малко и голямо да е то, си има проблеми. И обикновено кмета тогава трябва да ги разреши. И как и аз с кой да... Раборово никак не е малко село, то е... Второто по големина след Бойница. Да, така е. Този кмет сутрин дойде, пие си кафето и изчезва. И аз с кой да контактувам там? Почнаха да се създават проблеми, те директно ми звънат на мен хората там. В същото време него го избират. И в един момент викам, добре, да вие го избирате, той не идва на работа. Значи вие сте хората, които можете да му диктувате нещата. Защото един общински кмет, той след като избори, аз кой знае какво, не мога да му направя. Но проблема идва там, че той е председател на читалището в селото и те си имат общинска субсидия, държавна субсидия, която минава през общината, ние му превеждаме. Но самия той, явно парите не са му достатъчни и решава по някакъв начин да се дофинансира. Да. Продава тази спирка, която реже, продава на вторични суровини и тези пари ги внася по сметка на читалището. Това и пише собствени приходи. Да ме извинявам, какви собствени приходи? Това изобщо не е нищо общо с неговите собствени приходи. А то не е кметска, а е публична общинска собственост. Публична общинска собственост и така. То от тук нататък се наложи да пусна сигнал. В момента прокурора доизяснява нещата и така нататък, но за мен това е по-скоро липса на финансова дисциплина. Той можеше поне, да, ако иска да я разруши, да вкара на решение на общинския съвет, защото именно една чаша да продадеш, ако е общинска собственост... Това е самоуправство. Точно така. И от тук нататък медиите си позволиха да казват, че аз имам някакво отношение към него или да, нещо. Да, точно това ще да кажа. Значи, то не е само медиите. Да. Върви една такава приказка, че общинския кмет Анета Гленчева искала да смени или да подмени, да прекрати правомощията, предсрочно правомощията на раборския кмет Венчо Черчеланов и така. Според мен, аз не знам да има такава законодателна... Няма такова нещо. Значи не мога да... Значи нито имам желание. Дори... Те са си го избрали, добър лош да си го търпат 4 години. В Рабро още повече, че той с един глас спечели там на местните избори. Така че от тук нататък лошото е, че аз се ядосвам с него, но те като са си го избрали, както се казва, глас народен, глас Божий. Аз нито имам правомощие да го подмена, нито съм имала такива намерения. Така че той просто да не върши глупости. Или ако реши да свърши нещо, да се обади и да пита, може ли това да го свърши, не може ли,
как да го направя, той си решава нещо и това ще го направи и край. Неговото мнение е миродавно. Имало е случаи, в които напуска демонстративно сесията на общинския съвет, ако нещо не му занася и така нататък, но аз няма някакво лично отношение специално към него. За мен е той да си върши работата, да стои там 8 часа или колкото трябва, защото в повечето случаи кметовете работният им ден продължава повече от 8 часа. Значи, когато има пожар, когато има някакъв случай, в който даже кмета е този, който ако трябваше стои, ще чака линейката на пътя. Имам такъв случай в Градскови Колиби, кметицата. Една нощ е, там хората са възрастни, къщите са отдалечени една от друга, обажда се за бърза помощ и е стояла през нощта на пътя, за да посрещне линейката, което че си прави на тази жена. Така че кмета не е само да стои в кметството, той и не само 8 часа. Неговата продължителност на работното време е много повече от 8 часа и е там, където е най-трудно и където хората разчитат на него, но и той за това е избран. Хората за това са му гласували доверие. За съжаление, кмета на Раброва някак си не ги усеща тези неща или не иска да вникне в отговорностите, които са му дали тези хора с гласа си, който са го пуснали на 23 октомври там или не знам, при него имаше балотаж на 1 ноември. Добре, вие имате там в предварителния разговор, няма да скрие, че казахте доста скандални, не скандални, там откриването на магазин от неправителствена организация, читалище и продажбата на една пак, какво беше, бетонобъркачка ли и така нататък. Тази скандалната част не ме интересува. Бих ви попитал, какви са опциите, какви са възможностите на един общински кмет да разрешава подобен род конфликти с избираеми кметове? Значи той от една страна, като общински кмет, той трябва да отговаря за законността във всичките селища и в изпълнението, в административното обслужване на населението, в всичките селища на територията на общината. Издаването на съответните документи, удостоверение за наследници и така нататък, и така нататък. И когато един кмет, не казвам както в случая в Раборо, но по принцип говоря, когато един кмет не си изпълнява така задълженията и хората от вас страдат, как един общински кмет би могъл да се наложи и да го принуди, в добрия смисъл на думата казвам, принуди да си върши? Ако някой не иска да работи, няма как да го принудиш. Как? Дори да не си кмет. Няма. Ако не иска да работи, няма как да го принудиш. Значи, занимавала съм общинския съвет с неговото поведение, с стила му и метода на работа. По мое предложение внесахме, имам протоколи, от които той не е, по незнайни причини на този ден, той не е бил на работа, имам 5-6 протокола, след което спрях да ги правя, защото няма смисъл. Внесах решение на общинския съвет за намаляване на възнаграждението му на 50%, обаче не сме се съобразили с едно изискване, че дадената длъжност, възнаграждението й може да варира от до за заеманата длъжност и то е паднало под този минимум. Под този прак и областния... Беше атакувано по законосъобразност. Да, ми го върна като незаконосъобразно и се наложи да го прегласува, т.е. Общинския съвет да го прегласува, за да излезем от ситуация. Но пак ви казвам, той е кмет... И това не решава. Да, не решава проблема. Даже не знам. Просто не мога да ви кажа. Значи, даденият кмет трябва да има съзнание, трябва да ги разбира нещата и в край на краищата той трябва да е отговорен пред избирателите си. Да изпълнява обществените си функции, след като се наява с такава работа. Абсолютно, абсолютно. Значи, аз не виждам и се чуда как и той човек, той четвърти мандат е кмет вече, той във всеки мандат е работил по един и същи начин. Аз съм втори мандат, но и предишния кмет... С различни... От различни партии, да. Партии. Еми, това е па най-удобно в днешно време. Но иначе стила и метода... Запазва се. Напише 2-3 сигнала, създаде работа на всички около него и той духне за някъде. Ето, това е положението. И така.
Ами, ние отидахме към края на предаването и аз невероятно много ви благодаря за отделеното време и за разговора. Надявам се, интересен и за зрителите, за случващото се и за надеждите в една община бойница. Няма да споменавам, че е най-бедната в Европейския съюз, но пък от разговора с вас разбрах, че има и нещо бяло, има нещо хубаво, което се случва там. Най-малкото, че ще имате пътища. Да. Каквито не сте имали 40 години. Благодаря още веднъж. Уважаеми зрители, вие бяхте с поредното предаване на телевизия Фантиге говори Видин, в което събеседчик в студиото ни беше госпожа Анета Генчева, кмет на община Бойница, на която и благодаря още веднъж и от ваше име за разговора. Очаквайте ни отново следващия петък в 8 вечерта, а телевизията е Фантиге. Пълният запис на това предаване можете да гледате от понеделник във Facebook страницата на Говори Видин, както и в сайта 44petrolel.com. Лека вечер и спокойни почивни дни. Thank you.